Негово превъзходителство Джонатан Алън, посланик на Великобритания в България, е доволен от развиващите се търговски отношения между двете страни. Това каза той по време на посещението си в Русе по покана на голяма международна финансова компания, която откри свой офис в града. Разбира се, ние работим много за това, да увеличаваме нивото на внос. И разбира се, моя колега Константин Димитров, посланик на България в Великобритания, той иска да увеличава внос от България до Англия. Най-важните опори на добрите отношения според Джонатан Алън са законодателството и правосъдната система, които следва да гарантират коректното изпълнение на търговските договори. Великобритания работи за развитие на икономическото партньорство, независимо коя партия е на власт в България.